Здравейте! Ето че за пореден път ние отново се намираме в Гърция и този път имаме така желание целенасочено да потърсим Лефери. Сега, дали това ще се случи или няма да се случи, няма как да знаем предварително. Това, което мога да кажа е, че последните два излета, които имаме на остров Тасос и в района на Северна Гърция, не приключиха съвсем успешно. Разбира се, хвана се някой лутос, някой калмар, някоя сепия и така нататък, но така или иначе Лефери нямаше. Лефери, комай в последните 5-6-7 месеца почти никъде не може да хванеме като хората, което доста така ни амбицира и с моите добри приятели Иво Джидров и Омето имаме за цел сега само за 2 дни, само събота и неделя сме свободни този път, така че на къс пас ще се наложи да отидеме по-надалече. Ще посетиме местата около Игуменица, където преди 7-8 месеца имахме много добра слука на Лефери на Попери. Все пак надявам се, че наближава средата на декември и въпреки, че през деня в Гърция времето е много топло, така може да се ходи спокойно и по къс ръкав. През нощта температурата вече наближава и някакъв път пада под нулата, което ми се струва, че всеки момент ще почне да действа положително на рибите и на риболова. Наистина гърците масово се оплакват, че водата все още е топла, температурата и в момента е около 20 градуса, даже и малко над 20 градуса, което за декември месец е изключително много. Говорихме на няколко пъти с местни гръцки риболовци, които казаха, че тази есен духат предимно южни ветрове, южни и югозападни ветрове, които вкарват в тази зона така сравнително топла вода. Не духа отгоре от към Адриатика, откъдето от към Алпите слиза студен въздух, има студени течения и едва когато вятъра се обърне, водата също започва да циркулира, да се обръща и придънните слоеве почват да идват по-към брега. Тогава, когато температурата на водата стигне 16-17 градуса, рибите стават несъизмерно по-активни, отколкото сега. От една страна за съжаление, от друга за радост, така или иначе на множество, десетки, да не кажа стотици гръцки пристанища, основните риболовци са българи. При това доста голяма част от тях са спинингисти, разбира се, в това няма нищо лошо. Но там, когато се случи така да напипаме някакви риби сериозни, независимо дали това са лефери или лутоси, и след това направиме 1-2 филма, местата в цялата зона стават изключително посещавани. Започва се една ежедневна риболовна преса. Разбира се, когато и гърци забележат такъв сериозен риболов, се получава същото. Но така или иначе в последните тук месеци, когато обикаляме из гръцките пристанища, особено тези, които са на разстояние под 5-600 км, неминуемо се засрещаме с доста голямо количество български спинингисти. Разбира се, пак повтарям, че в това няма нищо лошо, но въпреки това рибите започват да свикват с постоянно хвърляните примамки. Почти всеки ден се бабалюгира във водата. Хвърлят се какви ли не воблери, плитки, дълбоки, повърхностни, силикони, живи рибки и така нататък. Това неминуемо притъпява апетита на хищниците и те започват да си избират други часови пояси на хранене, други местообитания. Разбира се, там където ежедневно се хващат много риби, останалите риби от пасажа се наплашват и след като на няколко пъти ги напипате, след това не може този риболов в никакъв случай пак да се повтори. Въпреки това обаче се случва на места, на които преди това сме ловили риби, примерно преди година или повече, да се върнем и отново да направим силен риболов. Това, разбира се, не винаги е така, но понякога се случва. Така че ще започнем днес риболова от места, на които сме били. Места, както пак казах, в района на Игуменица. Разбира се, не конкретизирам точно, защото имаме намерение на няколко места да започнем. Там, където наскоро с Петър Лазаров направихме едно
един филм за риболов на Саргос и на Болонеза, така че това ще бъде началото, пък какво ще стане нататък, те първо предстои да разберем. Идването ни там на тигата имаше 2-3 много сериозни атаки на поперите, за съжаление. Малко след това забелязахме, че пристанището се изпълни с гръцки тролингисти, които влачат с лодките на мъртви рибки. Явно просто рибата си е риба и в моментите, в които не са много активни, този е по-добрия метод. Все пак съм радостен, че накрая цялото успя да зашие един много хубав лефер на попер, който слага перфектна точка на днешната риболовна вечер. Попера. А беше нов попер. Беше нов? Да. Преди 2 часа. До майсторите. Ето. Ето, вземи една. Ето го резултата. Една скромна. Ето. Е, какво не искате да ги пипате ли? Не, просто ги пипахме днеска много. И това е само от вечерта. Не от вечерта, а от половин час от вечерта. Абе, айде, един час. Един час, е. Един час, защото имаме тук един, дето обърка часовите поясите, отидохме в 7:30 до часа вечер. За хранене. Часа за хранене го обръка. Това е. Ей, това падна малко грубо.
Другия път повече. Само до преди година, смело мога да кажа, че поперите съвсем не бяха на почетно място в кутията на почти всички български спинингисти. Разбира се, ползвали са се както при сладководен, така разбира се и при морски риболов, но много-много нарядко. Обикновено, поне аз и приятелите, с които ходим често за риба в Гърция по моретата, първите години сме ползвали попери само в случаите, в които или не кълве, или вече любимите ни така уловисти воблери не са дали резултат и едва тогава сме прибягвали до поперите. От година насам, откакто направихме един много силен риболов в близост до игуменица и успяхме да уловиме над 30-40 лефера на попери, ситуацията рязко се промени както за нас, така и за повечето български спинингисти. Мога да кажа, че се създаде дори една паника по риболовните магазини в България. На няколко пъти поперите във всякакви разновидности, марки, модели и цветове свършваха за броени дни. И това е съвсем естествено, тъй като както ние, така и доста други спинингисти от България се убедихме, че всъщност поперите работят много добре в моментите, в които леферите са активни. Може би най-доброто време, при което те могат да се ползват, е именно зимата. Тогава, когато температурата изтива и пасажите с лефери започват да навестяват все повече бреговете и изплуват от дълбините. Така или иначе, попери има най-разнородни, от най-различни марки, които създават различна вибрация. Но така или иначе има няколко основни така признака, по които могат да бъдат разделени. Класическия попер има отпред така да се каже тъпа глава, или ако все пак приемем, че е с формата на рибка, максимално широко отворена уста, или така някакси да го наречем. И при подръпванията, в зависимост от това дали са резки или малко по-леки, създават едно бълбукане, подобно на клонкането, при което се ловят сомове с помощта на клонк. Освен това, при по-силно подръпване, освен бълбукане, се вдигат и доста пръски във водата, което в крайна сметка провокира вниманието на хищника и дори в моменти, в които леферите, пък и не само леферите, и лавраците, и лиците, не се хранят активно, могат да бъдат изкушени от тази много силна вибрация, която създава попер. Има обаче и ситуации, в които поперите не са до такава степен резултатни. Може би има едно такова време, може би към края на февруари, началото на март. Разбира се, този срок е условен, но тук има един момент, в който стават така хищниците доста по-мудни, по-апатични и тогава предпочитат да налитат по воблери и то водени с много така бавна проводка, с отсечни движения. Тогава рибката практически прави 2-3 хода, подобни на стрелкане така наляво-надясно, застива за миг, пак тръгва наляво или надясно и именно тогава следва атаката на хищник. Искам да кажа, че ако за воблерите цвета е от изключително значение, то при поперите не е съвсем така, разбира се. Има някакво значение, могат да се разделят на попери, които са с сигнално жълти, червени, розови цветове и такива с естествени окраски, но така или иначе по-скоро е важна вибрацията и шляпането отгоре по повърхността, отколкото цвета. Наистина лефера, когато дойде, ако е достатъчно раздразнен от плясъците, които създава попера, имитиращ панически бягаща рибка по повърхността, то атаката много често е мълниеносна.
Другото голямо значение всъщност е размера на поперите. Схващането, че колкото по-малка примамка се използва, толкова повече хищници ще бъдат изкушени, със сигурност не важи за воблерите. Мога да кажа, че колкото един попер или уолкър или пенсил попер е по-голям, толкова по-силна вибрация създава, и ако рибите са с тегло над 1 кг и така или иначе са преценили да гонят попера активно, то ако колкото е по-голям, толкова по-стръвно ще го атакуват. Нерядко се случва и попер, който е дълъг една педия, да бъде атакуван от точно толкова голям по размери хищник. Така или иначе, разбира се, не трябва да се прекалява. Като минимум за поперите с тегло над 40 грама си трябват специални въдици, с специален строй, те трябва да са по-твърди и да изхвърлят големи примамки. И мисля, че на един по-късен етап, ако сега масово поперите с тегло, които се използват около 30 грама, то съвсем скоро ще станем свидетели на употребата на попери с тегло над 50, 60, може би 80, дори 100 грамови попери. Мисля, че тепърва предстои да влезнат и те в боя, както се казва. Накрая искам да кажа няколко думи и за начините на водене. Това е изключително важно. Ако в началото, когато започнахме да ловим на попери, трябваше поперите да се водят бавно, прецизно, с големи паузи, в които да се даде възможност на хищника да атакува, то сега, при последния ни излет, някакси леферите бяха така настроени, че колкото по-шумно, по-бързо се водеше един попер и колкото беше по-голям, толкова по-стръвно го атакуваха. Така че всеки път е различно, спрямо ситуацията, спрямо сезона, спрямо активността и броя на гладните хищници, трябва всеки сам да вземе индивидуално решение и да усети какъв е най-добрият начин, по който трябва да води повърхностната си примамка. Накрая искам да кажа, че при риболова на попер отключително значение е също така избора на място. Ако някъде има 2-3 капризни риби в дадено пристанище, шанса да бъдат уловени на попер не е много голям. Тогава с помощта на по-прецизен воблер, може би резултатът би бил по-добър, но има ситуации, в които, разбира се, това не е така. Но във всички случаи, в които има активно хранещи се хищници, които виждате, че сутрин рано или вечер почват да гонат рибки наляво-надясно, да пръскат пасажите, то тогава попера е изключително надежно и силно оръжие. Тогава тази вибрация ще бъде чута от хищника от много голямо разстояние, и дори да не успеете да стигнете пасажа с хранещи се лефери, то достатъчно е да хвърлите на 10-15 метра от тях, за да може да се заинтересува някой хищник от попера, да обърне посоката си на движение и лакомо да дойде да го захапе.